Нова мода в строителството у нас. Все повече от жилищните или търговски сгради вече имат собствени градини на терасите или на покривите. Основната цел на така наречената зелена архитектура е постройките да бъдат екосъобразни, като самите те могат да пречистват въздуха. Така наречената зелена архитектура тръгва от Япония. У нас стана модерна в последните няколко години. Плановете са над 3000 квадратни метра в София, тераси и покриви да бъдат залесени. Всеки един строеж има задължително изискване за процент озеленени части. И за да има по-гъсто застрояване на жилищна или административна площ, много от инвеститорите правят тези покривни тераси. Така според експертите може да се компенсира липсата на зелени площи. В този комплекс в столицата всяка една тераса има собствена градина. Какво обаче е специалното на този вид строителство? Всяко едно растение пречиства, филтрира въздуха и ни позволява да бъдем по-здрави. Според специалистите, 1 квадратен метър зелен покрив може да филтрира до 2 кг прах годишно. Изследвания показват още, че ако покривите в един град бъдат озеленени, това може да намали температурата на това място с до 7 градуса. Освен пречистването на въздуха, така наречените зелени тераси могат да задържат и между 15 и 20 на 100 дъждовна вода, а тази, която идва в повече, се оттича. За целта обаче е нужна специална конструкция. Също изисква по-голям ресурс, много повече изолации, много повече материали и оскъпява квадратния метър, както за продажбата, така и за отдаването на наема. Според бранша, растенията на терасата могат да подобрят и топлоизолацията на жилището с до 10%. За новините на Нова, Мария Димитрова.